Представям ви цитрус кукле. Куклето е създадено при кръстосването на кумкулат, фортунела маргарита и клементина. Това декоративно дръвче е вечно зелено, компактно и подходящо за отглеждане в саксия. През сезона растението се обсипва с нежни, бели и изключително ароматни цветове. Цъфти от март до октомври, като изпълва дома със свеже си настроение. Листата са тъмнозелени, лъскави и плътни, а липсата на бодли прави дръвчето безопасно за дома. Плодовете са ярко-оранжеви и по-едри от тези на кумкулата. Кората му е тънка и ядлива, а вкусът сладко-кисел и освежаващ. Съчетава сладостта на клементина и свежата киселинност на кумкулата. Подходящи са за директна консумация, за сладко, чайове, десерти и напитки. Както всички цитруси, и куклето има полезни свойства. Плодовете на цитрус кукле са богати на витамин С, антиоксиданти и етерични масла. Те подпомагат имунната система, действат освежаващо и повишават жизнения тонус. Ядливата кора съдържа фибри и полезни вещества, които допринасят за добро храносмилане и общо здраве.